Каза, че може, каза, че може на всеки да се случи. Неподходящ, неподходящ, може да се влюби. Пак ли на мен, пак ли на мен се пада да се случи. С неподходящ, неподходящ, да ми се получи. Ей, каза, че може, каза, че може на всеки да се случи. Неподходящ, неподходящ, може да се влюби. Пак ли на мен, пак ли на мен се пада да се случи. С неподходящ, неподходящ, да ми се получи. Не е подходящ, ама все е в устата. За мен той е принц.